Най-важното, което трябваше да се случи днес, като се случи, то е победа. Ключов матч, казах го и на пресконференцията преди този матч, който матч ни задържа и ни дава възможност да продължим сега следващия матч срещу Арда Кърджали, да търсим и да гоним по-високи цели. Бюро е, разбира се, един от изключително добрите отбори, с много силни индивидуални футболисти в отбора си. Давахме отговор на тези индивидуалности, които имаха те, с една изключително добре пакетирана защита и когато загубим топката. И от време на време правихме и преса в тяхната половина, което доведе до, разбира се, и на момент добри ситуации, които имахме да отбележим гол. Освен този гол, който отбелязахме, имахме и греда, имахме и още една-две ситуации. Така че, мисля, че на фона на 90-те минути, въпреки че най-важното беше победата, все пак играхме и добър футбол. Първият матч, който играхме, сега ние изглеждахме по-добре. Дали те са били в по-слаба форма сега или тогава те са играли по-добре, не мога да кажа, но със сигурност ние се чувствахме по-добре на терена в този матч. Това вече си е техен проблем, кога са тренирали, какво са правили. Ние не може да се съобразяваме с това, може само да го използваме като плюс. Не мисля, че ние трябва да се чувстваме виновни, че те постоянно се оплакват от нещо.